Какви са? Айде сте снимал, в нормата сме, трябва да си ходим вече. Или една трофейна риба, или 2 пъти по 3 кила. Още една фанахме, ето. Тука. Какъв хубав ден. Прекрасен ден, бих казал. Къде оня турист? Кой? Базата? Пазарджишкия турист. Нашето приятел, че не са види. Много лот. Всички ти се набиха в ръкава. Гунди днеска сигурно някаква спалня сглобява. Гунди, какво сглобяваш днеска, Пазарджик? Или отишъл панци да взима? Хората ловат, ти спални сглобявай, сглобявай! Красота. Мархарче, това нашия язовир, виж. Вика Жирепче от твоя, това на нашия. Нашия пясъчник. Айде, стигаем.